Здравейте отново в шоуто. Време е да си дойдем над думата. Броени дни след 1 април и часове след края на изборите, обръщаме поглед към вечната тема за истината и лъжата. И по-точно към онези моменти, в които човек си казва, че има смисъл в това да спести истината. Какво е благородната лъжа? Кога е правилно да не бъдеш искрен? И какво всъщност се крие зад изказвания от рода «Лъжате, защото много ми пука за теб». На тези и още куп житейско-философски въпроси ще отговорят нашите майстори на спора днес. Тя е едно от главните действащи лица на театралната сцена, на телевизионния екран и в нашите сърца. Аплодисменти за жрицата на Мелпомена и любима актриса на шоуто София Бобчева! Срещу София застава журналист и писател. С други думи, човек обречен да търси и защитава истината. Аплодисменти за жената, за която знае колко е важно да разказваме само истински и искрени истории. Мария Касимова, Мосе! Здравейте и добре дошли да си дойдем на думата. Добре заварил. Има ли благородна лъжа? Или човек, ако лъже, лъже? Значи, тук говорим за един оксиморон, благородната лъжа, т.е. две самоизключващи се понятия. Но, в крайна сметка, щом го има благородна лъжа, значи има благородна лъжа. И благородната лъжа, според мен, е нещо, което се ражда от добро. Нали, да тръгнем от думата благородна. И ражда се от добро, значи ти правиш добро, за да излъжеш. Но тя, според мен, трябва да се ползва само при много спешни случаи, като спасителен пояс и да е за нещо много важно, като живот. Изборите? Стига си избори, здраве, живот и такива хубави, смисъл, важни неща. И се надявам, че сте ме поканили, като аз съм един представителен благороден лъжец, защото аз смятам, че като актьор съм благороден лъжец. Така е, защото ни е хубаво, когато лъжеш. А не като правя скандали. Е, сега ще направим скандал, но нека да видим Мария. Какво аз съм на обратната позиция, може би като журналист и като човек с доста опит. Аз все пак съм кака тук и на двама ви, така че живота ме е научил, че няма такова нещо като благородна лъжа. Може би има възпитание, може би има момент, в който спестяваш истината и не казваш нищо, но лъжата си е лъжа и обикновено на лъжата краката са къси. Това, че моите са къси, не означава, благодаря, че лъжа. Благодаря ти, че ти го каза, защото ще бъде но... тъпа, да го кажа. Мерси. Да, но наистина съм се научила през годините, че такова животно няма. Може да има възпитание, може да има, както казвам, спестяване да кажеш истината, но благородна лъжа. Добре, но ако е за любов. Ако си направил грешка някога, нали във войната и любовта всичко е позволено, не можеш ли един път, за да съхраниш любовта чрез тъпата грешка, която си направил? Много хора лъжат благородно точно тогава. Ма каква благородна лъжа е? Точно това си говорихме и с София преди това. Например, аз имам приятелка, изведнъж виждам нейния мъж в едни така интимни взаимоотношения в един ресторант с съвършено различна жена. Така? Какво правя в този случай? Много съм се чудила аз самата, докато на мен не ми се случи подобно нещо и тогава разбрах, че всъщност съм искала съвсем искрено на мен да ми кажат каква е истината, не благородно да ме лъжат, защото да съм си съхраняла семейството. Какво направите? Което така или иначе след 4 години се разпадна. 4 години? В крайна сметка и казах, 4 години бях лъгана. Сега това готино ли е някой благородно мислейки, че така запазва семейство в името на децата, защото самия той не знае какво да прави и да си държи неговите козове, да разполагаш с живота на някой, обличайки всичко това в понятието благородна лъжа. Лъжеш или не лъжеш? Добре, но тия 4 години не са ли били някакви хубави? Не, напротив, не са били. Може би за него, да, за благородния лъжец, сигурно. Обаче, ама той не е благороден. Той случай не е благороден. Защо си мисли, че е благороден? Точно това е. Къде определяш кое е благородно? Ами, примерно, той каза любов и война преди малко. Ами, Втората световна война. Там, като крият хората, дет ги преследват и ги питат и влизат и казват, има ли тук тея, дет ги преследваме? Ми, не, нямаме. Те лъжа, защото това е благородна лъжа. Тогава лъжата може да бъде добра. Това изобщо вече не е лъжа. Това е ти принадлежиш към някаква група, която защитава хората. Това е защита. Ама тоест, лъжиш, да че прави те много, идват тези да много голяма разлика. Ти казваш не, няма. Еми да, лъжиш. Казваш, че не, няма, защото ти защитаваш.
Тоест, а там може ли разликата? Човек да казва само истината? Еми, много е трудно. Има един филм на Рики Джервейс, The Invention of Lying се казва. Да. В един свят живеят, в който никога досега не е била казвана лъжа. Никога, никога, никога. Препоръчвам го на всеки зрител, ако иска да го гледа. И Рики Джервейс, главният герой, забравих му името, казва първата лъжа. В света. В света. И всички му вярват, тъй като никой никога не е лъгал. Да, има и едно и това произведение. Не е ли много любопитно всъщност, ако ние казваме само истината, ще започнем ли да вярваме все повече и повече на лъжите? И възможно ли е да казваме само истината? Не е възможно да казваме само истината, но аз, например, не съм съгласна и, че изкуството е вид лъжа. Това е начин да видиш своята фантазия, да видиш отвъд установеностите, в които всички по някакъв начин вярваме и да видим, че има и още някаква друга реалност. Грима и не е ли лъжа? Ред. Ми не, защо това е подчертаване на красивото. Благородна лъжа. Аз искам да кажа сега на нашите зрители, аз не подчертавам красивото, аз си крия пъпката. Това е лъжа. Не е лъжа. Е, как не е лъжа? Да не е, защо да е лъжа? Какво лъжа? Та пъпката ето, си е там. Да, ми, тя е ту, да, ти защо тук, трябва да я демонстрираш тая пъпка? Мисля, че такива неща, като това с пъпката и други такива подобни... Извинявам се, аз е много важно. По повод... исках да кажа, че то се лъже за големи, благородно се лъже за големи неща. За такива ежедневни, о, много добре изглеждаш, о, благодаря и ти, много добре изглеждаш, пък, примерно, някой не изглежда добре, вече е лицемерие, не е благородна лъжа, примерно. А, знаеш, и понякога и възпитание. Примерно, моя дядо едно време, миличкия, от полякините на плажа в Бургас, ми беше купил потник на дубки. Аз съм тинейджърка на 13 години, зверски ме е срам от тялото ми, което се развива, и аз къде да го нося този потник? Обаче, представете ли си, милия дядонко, как е ходил, как се е молил, как му казали. Това е възпитание. Дали? Това не е лъжа, това е възпитание. Етикета е нещо такова, нали го преподавам и там тези неща са много добре уредени, защото етикета си е казал, добре, толкова много лъжен. Дайте да сложим едни правила, в които хората да не лъжат, а да се чувстват възпитани. Ами, значи в предизборната кампания много възпитани те хора, много възпитани, там е съвсем различно. Там не са възпитани, знаем какъв език употребяваха. Така че там изобщо не става въпрос за възпитание. Добре, за една много лоша култура. За пожицата какво ще кажем? Муканина, този човек не е ли благороден лъжец? Ми не е лъжец. Поред мен това е човек, който дава друг хоризонт, защото си казваш, добре, това дете, нали, трябва в нещо да повярва. Тези родители трябва в нещо да повярват. Ама това е благородна лъжа. Ми не, не бих казала, че е лъжа. Лъжата е нещо лошо. Обаче. Лъжата е лошо нещо. То е... Ама то едното е... Лъжата е негативно, а благородното е позитивно и тук идва тая... Не едно да кажеш суха вода, нали? Някакъв или жив труп, нали? Добре, мога ли да ви попитам, ако е възможно да ми отговорите? И Мария, искам се с нея. Ти лъжеш ли? Лъжа, да. Кога излъга за последно, можеш ли да споделиш? Много отдавна всъщност съм лъгала. Аз изпомням един случай, била съм малка и баща ми ме изпраща да видя дали пункта за връщане на бутилки в квартала е отворен. Защото у нас непрекъснато имаше гости, целият ни балкон, да и да му кажеш, ще тръгне, нали, толкова натоварен. И аз излизам, аз съм дете, отвънка децата играят на топка, естествено мига забравям за къде съм тръгнала и оставам там да играя на топка. И по едно време чувам отгоре, баща ми драматично ме вика, както в Козия рок. Мария! Нали така, що ме Мария, значи е сериозно. И аз в този момент светвам, че аз не съм направила това, за което съм излязла навънка, поглеждам нагоре, той казва отворен ли е пункт и аз казвам да. И татко нарамва всичките тези стъклени бутилки, отива и на пункта пише затворено от преди 5 дена до след 5 дена, аз мога да чета, нали, ревизия. Значи, тотална лъжа. Тогава се прибрахме в къща и той ми каза, ти повече, това е последната лъжа, която аз драматично си спомням. Мария, последната лъжа, която каза, беше, че това ти е последната лъжа. Толкова си само това ще ти кажа. Само това ще ти кажа. Това е такава долна инсинуация и манипулация, че просто... Колко по-долна мога да ти кажа, но няма за това, София. Ти кога излъга за последно? Ох, наскоро в театъра като бях и говорих с един мой много красив колега. И той ме дали... Значи явно е важно, че е красив, така ли, за историята? Важно е за историята. Добре. И той ми казва, много добре изглеждаш. Аз бях гримирана вече, нали, като за представление. Аз казвам, благодаря и ти. А той в този момент наистина не изглеждаше чак много добре. Той беше почервен нещо, не беше много добре. И аз викам, благодаря и ти. И той вика, що ме лъжеш сега? Не ме ли виждаш как изглеждам? А той наистина в момента, аз казах, че е красив. Защото той наистина по принцип е красив. И казвам, що ме лъжеш? И ме ми стана тъп. Да, да, тук те разбирам. На мен така ми става тъпо, когато някой ми каже много добре изглеждаш за възрастта си. Нали, това е много тъп. С това уточнение за възрастта просто. А, тениска прави ли ме дебел?
Аз ти предлагам да носиш някоя друга. Хубава ти е. И никой не ме излага. Никой не ме излага. Тениската е супер. Може би наистина трябва да нося някоя друга. Да, но никой не ми каза да или не. Независимо от това, което означава за мен, че вие сте едни изпечени, благородни царици на лъжата. Ето това сте вие. София, благодаря ти. Мария, благодаря ти. Аз само ще завърша с една мисъл на Марк Твен, която ми е много любима. Аз говоря само истината, за да няма нужда да помня какво говоря. А ние, скъпи зрители, продължаваме напред. Сега, скъпи хора, е време за следващия ми гост. Той е един от най-обичаните български актьори, освен че е един от най-интересните ни режисьори. Представям ви твореца, който снима в черно и бяло, но вижда света във всичките му цветове. Професор Ивайло Христов! Професор Христов, за мен е удоволствие. И за мен е удоволствие. Как сте? Ими, добре, слава Богу. Знаете ли нещо, не ви го споделих преди малко, когато се видяхме с вас, но вие сте един от хората, за които в гилдията, всеки път, когато стане дума, в неформални разговори, всеки един човек казва, той е прекрасен. Ма това ми го кажа във връзка с предния разговор. За лъжата ли, когато говорим? Това не е благородна лъжа, това е един комплимент. Надявам се да го приемете наистина. Благодаря. Радвам се, че ти. Аз знам, че вие не обичате да говорите за политика, но ден след изборите ми е трудно вие да сте тук и да не говорим за това, но ще го направим по друг начин. А ако можехте да направите филм за българските избори, за българската политика, какъв щеше да бъде? Ами, ви сега това е сериозен въпрос. Наистина сериозен. Много е лесно да отговоря анимационен филм, нали, готова работа. Но, но това е добра идея. Мисля, че поне не се сещам в България да не е направен още такъв филм. Май не. Но идеята да проследи живота на един човек, който преди да влезе, преди да стане политик, докато е политик, какво става с него, как се променя, е интересно. За това преобразяване на човека. За това преобразяване. Аз лично имам няколко примера такива пред очите си. И метаморфозата е много любви. Винаги ли е надолу? Не, не е задължително, не е задължително. С имена няма да кажете, не? Еми, не. Няма и смисъл, майка, от имена, защото... Не, говорим за някакъв филм, евентуално. Тоест, героя, да, можеш да вземе човек от тук, от там, но героя, в крайна сметка, си заживява своя собствен живот. Вълнувате ли си сега около първите стъпки на вашия нов филм? Страх, о, се казва той. Страх ме. Страх ви е? Страх ви е. От какво може да ви е страх? Ние сега виждаме тук... Това е трейлера на филма. Да. Кога трябва да бъде премиерата? Сега на 8-ми в зала едно се открива с филма Киномания. А иначе кога ще тръгне по екраните, не знам още. А той вече започна да се върти по фестивали, нали така? Да, по фестивали. И са отзивите за него? Ами за сега така много добри. Радвам се, че филма добре комуникира с зрителите и в, така, на много места. Даже в момента е в Санта Барбара на фестивал. Там излезе една много приятна рецензия. Не е ли трудно обаче един черно-бял филм 2021 година да говори на масовия зрител или вие въобще не сте търсили този ефект? Като не е невъзможно, естествено. Преди години черно-бял филм спечели Оскар и то... не мога сета за името в момента, но има примери. Пресни примери. Кьорси, или нещо такова, арти, да. Артист. Не, черно-бялото... поред мен е много... Изображението на черно-бялото за мен е много красиво. Аз съм голям фен на черно-бялата фотография. Изключително изразително е. Тя, как да кажа... насочва вниманието на зрителя, независимо дали е филм или фотография, дисциплинира го. Вижда
правилно на нещата. Към детайла ли го насочват? И към детайла, примерно във филма страшно насочва към лицата на актьорите, към очите на актьора. Пейзажите също, някакси цветовете шумят, а черно-бялото ги дисциплинира, прави ги... за мен е така. А да разбирам ли, че по вашата лойка, например, в нашето студио, което е много цветно, да, то разсейва, така ли е? Ви сега, това е концепция. Да. И по всяка вероятност, ако това камерата превключи на черно-бяло, може би няма да изглежда толкова интересно, както е сега. Ще бъде много готино да... сам ми хрумна, всъщност, нашето интервю ще бъде много ярко. Черно-бяло, да. Ще бъде супер. Но пък черно-бялото всъщност много често се свързва с нещо старо и пък много често пускат черно-бяло, когато, не дай си Боже, чай да чукам на всички, да не ни дават, когато сме си отешли от всякъде. Видяхме на кадрите Майкъл Флеминг. Да. По-познат на българската аудитория като Лексус. Точно. Изпълнителя Лексус. Как го избрахте за ролят? Той е актьор ли всъщност? Не, не, той си е музикант. Да. По всяка вероятност. И къде го намерихте за... Ами, моите асистенти ми го показаха най-напред на снимка. Аз, нали, щяхме да правим кастинг, но някакси като го видях на снимката и казах, а, той е, защото има много, много приятно, много меко излъчване. А отгоре на всичко, докато разбрах, че е музикант, така, това беше още един плюс, защото за мен актьора е много важно да е музикален, ритмичен, което се убедих и по време на снимки. Този човек имаше уникално чувство за темпо и ритъм. Просто уникално. Кога става въпрос за говоренето ли? И за говоренето, и вътре за действията по мизансцена. Примерно, трябва пауза, след което да стане и да отиде на друго място. И аз гледам на монитора и точно си помислям, айде стани, вуп, той става. Просто изключително чувство за темпоритъм, но това е за... Аз когато избирам студенти, едно от важните неща, които следя, не само аз, екипа ми, това е да са музикални, да са ритмични. Един човек, който носи музиката в себе си, той някакси по-хармонично живее този живот. Аз също споделям тази философия. Разкажете ми за сюжета на филма. Какво може да разкриете за него? Провокиран ли от лични истории, например? С едно изречение, един бежанец от Мали попада в България, една жена, Светлана Янчева в случая. Актрисата, да. Актрисата. Тя сега е номинирана за Бокух, между другото, за Икар. Да. Еми, тя е прекрасна актриса, трябва да ти кажа. Е страхотно удоволствие да се работи с нея. И тя го среща в гората случайно, понеже бига пушката и го арестува, води го в заставата, там обаче е така от бежанци, няма къде го сложат. Аре, и няма къде, и тя ви каже, добре, от мен да мине. Ела, тук ще преспиш тази вечер и утре по канален ред, там в затвор, където искаш. Лека по лека то остава, между тях се заражда някакви чувства за ужас на цялото село там, което вече не е съгласно с тази черно-бяла любов. Но тази история е провокирана ли от нещо, което на вас ви е направо впечатление? Видяли ли сте нещо? Да, да, да. Какво е то? Аз... Друг път съм разказал тази история, но понеже там една прекрасна група си почиваме на морето и един следовец се прибирам от морето и точно пред хотела един бус натъпкан с бежанци. Гледката беше потресаваща. Отвътре мъже, жени и деца, ама 20 човека в един бус. И 40 градуса. Е, така бяха. И едни огромни, оплачени очи. Разтичахме се. Нали, слава Богу, и полицаите бяха им давали вода, храна, нали, нещо да помогнем на тия хора. Беше потресаваща гледката. Но по-интересното стана на вечерта, когато някакси почнахме да си говорим за случката и аз лека по лека почнах да анализирам и стигнах до извода, че всъщност първото чувство, което беше, когато видях тези хора, аз се оплаших. Вие сте се оплаших? Да, аз се оплаших. От какво?
Това е интересният въпрос. Аз не се оплаших от това, че тия хора някакси ще загинат. Аз оплаших за себе си. Явно, почнах да разсъждавам, явно от някакви набити още от дете неща в главата. Ти си млад и не помниш, но нас капитализма не дебнеше от всякъде. Шпиони ни послушваха, минаваха граници, кучета и така нататък. Явно това някъде ми е останало дълбоко в мен. Оплаших се от някакви непознати хора. Разбира се, нали, това е някакси много дълбоко в мен. Това е страх от непознатото, нормално е всъщност. Ето това е големия проблем. Ние сме адски неподготвени за срещата с непознатия. За срещата с ония, който за първи път виждаме. Който е поне в главата ни. Ние снимахме там, взехме бежанци от лагера в Харманли. Тоест, актьорите във филма да. Са съвсем, съвсем, съвсем автентични. Има и такива. Разбира се, има и други, които са непрофесионалисти, артисти, които са от цялото мои приятели, художници. Разбира се, има и артисти, Светлана Янчева, и един куп други прекрасни приятели, мои артисти. Се запознах с истински афганистанци. Не сте виждали до сега. Не бях, защото на мен ми кажат афганистанец, аз си представям човек с чалма, брада и калашников. Но най-вероятно много пъти сте си купували дюнер от тях, между другото, без да разпознаете, че те са истински. Да, дюнера, ама някак си те са зачета. Щам, да, аз съм от другата страна и имаме преграда между нас. Аз тук изведнъж лице в лице. Аз оках този... Точно опита е това, което ни помага да спрем да се страхуваме. Защото ние не знаем... Да, аз в случая направих този филм, за да спра да се страхувам. Дано помогне на някой. Аз съм сигурен, че и точно това давате и на вашите студенти. Всъщност давате им опит, за да не се страхуват. Да. То това е най-важно. Това е най-важното всъщност, което искате да кажете на студентите, какво е, когато сте в надфи с тях. Ние много си говорим, така че не знам кое е най-важното, но основната задача на екипа ни е да ги направим добри артисти, които могат много неща. А формула за това имате ли? Формула няма. Няма? Не, формула няма. Има си една така последователност в системата, която започва от някакви много малки елементарни етюди. Минавам през клоунада задължително, през импровизация, докато се стигне до автори като Шекспир, Чехов, Бекет, Брехт и накрая представленията. Това е така схема, по която се движим през тези 4 години, всяка година, какво трябва да правим. Но се започва от малките неща. Всъщност малки, като така малки, но едно от сложното, най-сложното нещо е клоунадата, импровизацията. Убеден съм в това. Да, със сигурност, защото аз смятам, че те страшно помагат на актьора да се чувства добре на сцената. Той като хвърлиш едно дете във водата, което не може да плува. Цапа, хвърля се двама, втория път вече се чувства по-добре, третия път. И изведнъж го видиш, че почва да плува. Същото и с малите актьори. Хвърлиш ми и казва, айде сега, дай, ти си на сцената, забавлявай ме. Вие може да не знаете точната формула, но може би подсъзнателно знаете перфектната формула да бъдете изключително любопитен гост, професор Христов. Благодаря ви много за това участие. С нетърпение очаквам да видя филма Страх. Премиерата на 8 април ще бъде. Да. Тук, у нас. Не, утре, други ден. Не, не знам кога. Его да, къде е. Да. Дет се вика. Благодаря ви. Още веднъж. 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 Предстои сега в нашето предаване концерт по желание от група Фантазия. Разделяме се за малко, колкото да отидете до кухнята, да видите хладилника и да се уверите, че няма нищо ново. Ей, сайде!